Коалиция ГЕРБ СДС печели изборите в Хасковска област. Двама младежи пребиха почти до смърт 67-годишен мъж от село Странско. Семейството на загинал при катастрофа млад мъж иска справедливост. Добър вечер на 3 април. Вие гледате новините на ЕТВ. ГЕРБ СДС е първа политическа сила в Хасковска област. Втори са коалиция Продължаваме промяната Демократична България. Крахът на БСП от предходните избори продължава, като столетницата отново заема последното пето място по резултат в региона. При 100% обработени протоколи от избирателните секции в Хасковска област, данните показват, че първа политическа сила е ГЕРБ СДС. Коалицията получава 29,25% от вота на избирателите в региона. Втори са коалиция Продължаваме промяната Демократична България с резултат от 20,03%. Трета политическа сила са ДПС, които получават доверието на 17,57% от избирателите. 13,77% от вота на гласоподавателите получава партия Възраждане, които са четвърти, а Коалиция за България има 8,77% резултат. Под 4%-ната бариера остават Има такъв народ, Левицата и Български възход. 2943 избиратели не са подкрепили никого. Става ясно от окончателните данни на РИК Хасково. На предходните парламентарни избори на 2 октомври ГЕРБ СДС отново бяха първи в региона с 26,45%, следвани от Продължаваме промяната с 19,22%, ДПС с 17,69%, Възраждане с 9,30% и БСП за България с 8,75%. Прави впечатление, че ГЕРБ СДС печели доверието на нови 2334 гласа, а новата коалиция Продължаваме промяната Демократична България губи доверието на 2420 избиратели. Възраждане пък са вдигнали резултата си с цели 4%. Вече е ясно разпределението на мандатите в Хасковска област. Как хората в региона подредиха 8-те места, вижте в следващото видео. Според окончателните резултати на районната избирателна комисия в Хасково, ГЕРБ СДС, Продължаваме промяната Демократична България и ДПС взимат по два мандата в новия парламент. Възраждане и БСП по един. Имената на новите 8 според подредбата в листите на партиите са Делян Добрев и Георги Станков от ГЕРБ СДС, Асен Василев и Веселин Недев от Продължаваме промяната Демократична България, Сезгин Мехмед и Мюмюн Мюмюн от ДПС, Георги Георгиев от Възраждане и Атанас Зафиров от БСП. Възможно е обаче някои от посочените имена да се откажат да влязат в 49-то Народно събрание и да бъдат заменени от следващите в листите или първите да бъдат изместени с преференции от другите. Такъв казус, например, има в коалиция Продължаваме промяната Демократична България. Третата в листата в Хасково Катя Панева измества с преференции втория Веселин Недев. Панева обаче е втора и в листата в Пловдив. Така че ако избере да влезне оттам в новия парламент, Недев от Хасково също ще стане депутат. Атанас Зафиров от БСП е водач на листата и във Враца. Ако той избере да влезне в Народното събрание оттам, втората тук, Смиляна Нитова, отива отново на жълтите павета. Имената на всички депутати трябва да бъдат официално обявени от ЦИК до 9 април. 37,42% е избирателната активност в област Хасково. Тя е с 1,5% по-висока от тази на миналите избори. Всичко за изборната нощ вижте в репортажа. Днес сутринта приключи предаването на протоколите от изборния ден. 84913 са гласоподавателите, които упражниха вота си на 2 април. Около 3% от тях са отбелязали квадратчето «Не подкрепям никого», а недействителните бюлетини са 1466. Това бяха най-тежките избори. Аз съм участвал доста време в изборния процес. Това смесено отчитане затрудни съществено секционните комисии. Друг проблем е това, че машините доста не сработиха. И не само те 11-те, които знаете, че аварираха, но и на много места машините започнаха да я отпечатват празни бюлетини с зацапани от мастилото на принтера, което не можеше да се определи еднозначно вота на избирателя.
Гласоподавателите, избрали да упражнят своя вот с хартиена бюлетина, са 40 616, а тези с машина 44 289. Нямало е проблем и с видеонаблюдението. СИК-овете, благодарство към тях, че се справиха успешно, въпреки че бе ново за тях, е видеонаблюдението. То значително обаче ги забави. Знам и от ваши колеги, които са проследявали онлайн, че безпроблемно е, нали, на доста места, където са гледали онлайн, а там, където е нямало интернет връзка, има записи, които сега ние предстои да занесем с тези смарт устройства, които са тук, да ги занесем в София и там ще се качат на специална платформа, която може да всеки избирател да проследи. Имало е и доста сгрешени протоколи, които са били обработени. Ние отработихме всеки случай, всеки един случай, и установихме там, където не бе възможно да се отчете действителния вод. Брояха в наше присъствие и бе установен този вод. Така че, въпреки грешките в протоколите, които няма как да крие, че не са малко, все пак мисля, че резултата е обективен. Изборният ден, както и предаването на бюлетините и тяхното отчитане, следяха международни наблюдатели от Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Ние сме част от Службата за демократични институции и права на човека и сме тук по покана на българските власти, за да наблюдаваме провеждането на парламентарните избори. Има над 150 наши наблюдатели в цялата страна. Наблюдаваме политическите щабове, секциите и предаването на изборните книжа, а докладът ни ще бъде обявен много скоро. Вчера в РИК Хасково са получили 25 жалби, като повечето от тях са касаели тъмните стаички. Инфаркт на победа за ГЕРБ СДС в Смолянска област. Коалицията изпревари ДПС с 1785 гласа. Третата позиция е за Продължаваме промяната – Демократична България. Междинните резултати от парламентарните избори в Смолянска област даваха превес за Движението за права и свободи. ГЕРБ СДС бяха втори, но разликата постепенно се топеше. Последните 30 обработени секции буквално обърнаха резултата. Първа политическа сила е коалиция ГЕРБ СДС с 28,15% или 11677 гласа. На второ място е партия Движение за права и свободи с 23,85% или 9892 гласа. И на трето място се нарежда коалиция Продължаваме промяната – Демократична България с 19,35% или 8028 гласоподавателя. Така, с разлика от 1785 гласа, ГЕРБ СДС отново спечелиха вота. На четвърто място в областта се нарежда БСП за България с 3694 гласа и 9,28%. Възраждане са пети с 7,83%, а от БСП ги делят 578 гласа. Влизащите в парламента Има такъв народ имат 1141 гласа или 2,87%. Близо 44% беше общо за област Смолян избирателната активност нощи към 8 часа. Общ брой гласували избиратели според положените подписи – 42 115. Интригата се заплита при разпределението на мандатите. Първите три политически сили със сигурност вземат по едно депутатско място. Не се знае обаче къде ще отиде четвъртия мандат. При същото разпределение на силите на предишните парламентарни избори системата Хеер-Ниймайер даде мандата на ДПС. До 10 часа тази сутрин продължи приемът на документите от секционните избирателни комисии в РИК Смолян. За разлика от предишните избори, членовете на СИК и РИК изкараха безсънна нощ. В 8 часа тази сутрин в сградата на областната администрация в Смолен, където се помещава РИК, беше все още оживено. Някои от секционните комисии вече си тръгваха. Цяла нощ стояхте? Ами да, цяла нощ стои. Чака се и така. Да се мине реда. Успяхте все пак да минете? Да, да, минахме. Нямаше проблем. Приключихме. Нашата секция специално приключи за днеска. Всичко мина нормално. Както виждате, излизаме усмихнати отвътре и се прибираме. Изморени сме доста. Аз лично с протоколите съм нямала проблем, обаче имаме проблем, тъй като никъде не беше упоменато, че QR-кодовете от телефоните трябва да са запазени и доста хора имаха проблем с това.
Иначе всичко, поне лично за мен, беше точно. Гледам горе, има хора, които имат проблем с протоколи, с разни такива работи, обаче аз минах. И се радвам за което и отивам да спя. На секционни комисии се налагаше да правят корекции, което допълнително забави обработката. Колко време вече чакате? Еми, от 3 часа. 5 часа? Да, вече 5 часа. Какви точно са грешките? Ами, при самото броене на бюлетини с преференции. Машината изкарва невалидни бюлетини. Без отразен вод. И как реагирахте? Ами как да реагираме? Пишем протоколи и се занимаваме като маймунки. По-дългия протокол, който е от хартията и машината, до някаква степен първо забави секционните комисии, докато да го донесат при нас. И на следващо място вече тук се създаде така малко по-удължено приемане и поради наличието на не много, но имаше известни грешки. Според членове на СИК, забавянето както в броенето на гласовете, така и в обработката на протоколите се дължи на последните промени в изборния кодекс. ДПС е първа политическа сила в Кърджали. Това стана ясно след обработването на почти всички протоколи. Втори са коалиция ГЕРБ-СДС. Според 100% обработени протоколи в районната избирателна комисия в Кърджали, ДПС е първа политическа сила в областта с 47 433 гласоподаватели. Заместник-председателят на партията Хасан Азис още снощи обяви, че са сигурни в четирите от общо 5-те мандата. Категорично, според нас, Движението за права и свободи постига целта, която си постави, а именно най-малко 4 народни представители от Кърджали да бъдат от Движението за права и свободи. ГЕРБ СДС са втора политическа сила с 7294 избиратели. Все още не е ясно дали водачът на листата Цвета Караянчева ще влезе в този парламент. Коалицията Продължаваме промяната Демократична България с подкрепа от 5786 гласа. Четвъртата позиция е за БСП с 2450 гласа. Броенето в Кърджали се проточи за разлика от други избирателни райони заради множеството грешки в протоколите. Десетки членове на секционни комисии прекараха нощта в фоайето на театъра в Кърджали в очакване да предадат протоколите си. Причина за забавянето ставаха грешки, открити в изборните книжа. Към 10 часа сутринта фоайето на театъра, където РИК приемаше изборните книжа, все още бе пълно с хора. Към 12 часа дойдохме и още чакаме. Успяхте ли бързо да приключите във вашата секция? Да, да. Обаче тук много чакане има. Колко време чака? От 22 часа и 30 минути. Вчера. И сега като стана, като това момче, ако стана прав, е така прави цялото ми тяло. Най-лошото беше, че с нощи от 3 без 10 до 6 часа минаха към 50-60 човека само. Много бавно беше. Не знам какво беше. Масово в протоколите е имало грешки. Не са големи, но се оправят лесно. Какви грешки най-често намират? Елементарни, примерно, като трябва да зачертаеш с права линия на някои места. Само това сме изпуснали ние специално. Някои от секциите са се забавили по други причини. Много време чакахме за това, защото ние свършихме на време, но в една от секциите имаше проблем с машините. Трите секции трябваше заедно да пътуваме с автобус и там загубихме 2-3 часа. На предходните избори, когато се гласуваше само по един начин, без право на избор, приемането на протоколите приключи по-бързо и безпроблемно. Двама младежи прибиха почти до смърт 67-годишен мъж от Димитровградското село Странско. Възрастният човек е бил намерен вчера по обяд на улицата. Настанен е в Хасковската болница с опасност за живота. Според местните хора, жестокият побой е станал заради една цигара. Вчера по обяд 18-годишният Митко Симеонов открил на улицата в близост до дома му 67-годишният мъж. Филчо Атанасов бил неадекватен и обезобразен. Много ли беше бит? Много, много. Отвратително. Отвратително. Просто... Обезобразен. Точно. Направо жалнатска работа. Къде са го удрили? Главата. Цялата му глава е надута. И извикахме линейката и го закара в Хасково. По
Пострадалият успял да разпознае две момчета на 15 и 18 години като извършители на побоя. Според хора от селото, 18-годишният младеж редовно тормозил Филчо, който имал лека умствена изостаналост. Често влизал в дома му, най-вероятно това станало и в събота срещу неделя, когато мъжът е прибит. В едната стая едно ше уиски имаше празно и две чаши, и те ги взея за отпечатъци. Изглежда пинали са, като са напушили, и им станало драго да го набъхтат човека. Той в другата стая. За цигара. Искал е цигара. Не му е дал, той не извърже по принцип да му дава, нали? И той е реагирал. 18-годишният младеж, сочен за извършител на побоя, има и други подобни прояви. Доскоро бил на пробация. Според хората от странско, наказанието било заради побой на възрастен човек. Хората настояват и за строга присъда. На пробация изтекал пробацията и проблемите се продължават. Сега тя пробация и до там стигат. Да ги карат по заторите. Ако нямат затори да правят, проблемите са големи със сега. Двамата младежи са задържани за срок от 24 часа. Пострадалият е в кома в Хасковската болница, т.е. контузия на мозъка, хематом, а неврохирурзите се борят за живота му. Семейството на 23-годишния Йордан Бозуков, който загина при тежката катастрофа на пътя между Хасково и Димитровград, иска справедливост. Шофьорът, предизвикал инцидента, е бил задържан за 24 часа, след което е бил освободен и в момента не е в страната. На 20 март в 21 часа вечерта автомобилът, който 23-годишният Йордан Бозуков управлява, е пометен от друга кола на пътя между Хасково и Димитровград. Кадри от видеонаблюдение в района показват, че върхлитането става с огромна скорост, а от жестокия сблъсък колата на Йордан се забива в бетонна ограда край пътя. Момчето е прието в болница в кома, пострадали са и други двама души. 8 дни след катастрофата Йордан умира. И въпреки трагедията, днес почерненото семейство изказва благодарности към органите на реда и медиците. Аз ви търся, защото искам да изкажа благодарности към екипите на МБАЛ Хасково от УАИЛ. Според бащата на починалия младеж, зад вулана на автомобила, предизвикал катастрофата, е мъж на име Лютви. Той е собственик на транспортна фирма и е с множество груби нарушения на пътя. По думите на Ясен Бозуков, нощта на инцидента Лютви е бил видимо пиян. Напуснал е страната още на следващия ден, след като бе освободен след задържането му 24 часа. Искам да видят хората, че дори и децата, неколкото и да бъдат внимателни и да се пазят, ако продължава да има такива пияни шофьора по пътищата, с всяко дете мога се случи, с всеки мога се случи такъв нелеп инцидент. Родителите на Данчо са категорични, че ще се борят за справедливост. Според тях са необходими законови промени, за да може шофьори, като този, да получат заслуженото си. Всеки родител иска справедливост. И е нормално, и трябва да има справедливост, за да спре това нещо. Но мисля, че при такива травми не може човека, причинил тия травми, да бъде освобождаван след 24 часа. Сина ми още от началото бе изпаднал в кома и така и не се събуди момчето ми. ЕТВ отправи запитване до районната прокуратура по случая. Очакваме отговор от държавното обвинение. Топлика записа две победи в последния турнир за сезона от хандбалната Б група за жени. Хасково постигна победа и загуба. Сливница бе домакин на последния турнир от редовния сезон в зона Тракия. В първата си среща хандбалистките на Хасково записаха успех над столичния Люлин. Състезателките на Ирина Миладинова победиха с 25 на 23. За Хасково лики последва поражение от има на домакините. Сливница се наложи с 42 на 33. Другият тим от областта, Топлика, записа два успеха в последния кръг. Хандбалистките на Минерални бани победиха Сливница с 26 на 22 и Люлин с 26 на 18. В края на редовния сезон Топлика панегираше се на първо и второ място с равни точки. Хасково пък дели третото място с Сливница. Състезателят на спортен клуб по тенис на маса Хасково Елвис Хаджиев спечели златен медал на международния турнир в Момчилград. Възпитаникът на треньора Павел Костадинов триумфира при юношите до 15 години.
Джейсън Гладуиш и Андрея Глушкова спечелиха титлата на държавния тенис турнир за смесени отбори, който се проведе в Хасково. На финала те победиха Марин Абаджиев и Елена Пападополо. Джейсън Гладуиш и Андрея Глушкова спечелиха финалната среща без особени затруднения, побеждавайки с по 2 на 0 сета състезателите на Next Gen. Гладуиш се наложи над Марин Абаджиев 4-1-4-1. Глушкова от своя страна взе първия сет срещу Елена Пападополо с 5 на 4 в тайбрека на 6, а втория сет бе спечелен с 4 на 1 гейма. На третите места се класираха Георги Георгиев и Радина Средкова от Бароко Спорт и Емил Маринов и Рада Колева от Суперспорт. В турнира за юноши и девойки до 14 години участваха 24 отбора. Така се разделяме. Следете ни на нашия сайт. Хубава вечер и успешна седмица!